Скъпи мои, татко Валя и батко Боби, много се радвам, че мога да ви поздравя за този ваш страхотен празник. За мен вие сте най-най-съвършенната двойка, идеалната двойка, перфектното семейство и за мен сте пример за отношенията, които трябва да бъдат между двама човека, които се обичат. Като бях мъничка, помня, всъщност ви помня винаги само вас двамата заедно, помня как любимата си кака Вале може да я дам само и единствено на момчето с най-хубави ушички, с мъничките ушички, и това беше страхотният батко Боби. И от тогава вие за мен сте наистина съвършенството на семейството. И вашите неща, които създадохте, деца, внуци, всички са толкова прекрасни, задружни и обичащи се. И това се дължи на вас, на любовта, която разпръсквате около вас, начинът, по който отдавате тази любов на другите. Пожелавам ви още много, много години да се радвате на тази любов между вас, на плодовете на това, което сте създали. Пожелавам ви да сте много здрави, много обичащи се, да се радвате на благоденствие и на праправнуци. Поздрави специални от всички нас, от цялото мое семейство. Пожелавам ви прекрасен празник и честит златен юбилей. Обичам ви! Честит празник, како Валя и бате Боби! Много ви обичам, аз и цялото ми семейство. Ви желаем поне още 50 години да имате щастлив и хармоничен семейен живот. Нека бъдете обградени от много любов и грижа от всички ваши близки. На здраве за празника! Много ви обичаме! Наши приятели Валя и Боби, поздравяваме ви по повод златната сватба, 50 години щастлив семейен живот. Много сме щастливи, че нашето приятелство датира от почти толкова години. Децата ни израснаха и служениха. Пораснаха и техните деца. През всичките тези години сме имали много, много радостни и красиви моменти, с прекрасни спомени от морето, с новите ни коли, когато ключовете от вашата кола останаха заключени в нашата. Разчистването на храстите на слоги, а вкусните пажоли шишчета, които си правихме през топлите летни дни, излетите в гората. За нашето приятелство може да се говори много, но да спрем до тук. Скъпи приятели, пожелаваме да сте много здрави, щастливи и обичани. И още много години. И да водите хората на сватбите на вашите внуци и правнуци. Обичаме ви, приятели. Честит празник! Ейхо, скъпо семейство! Пожелавам ви още дълго време да сме заедно. Вие да сте си заедно, да се обичате, да се радваме на деца, внуци, правнуци и всичко най-хубаво. Обичам ви. Стар. Мили мамо и татко. Валка и Боби. Бабо и дядо. Благодарим, че ви имаме. Че сме част от живота ви. Че сме прекрасно семейство. Вие ни учите. Помагате, давате ни пример, който ние се опитваме да следваме. Скъпа бабо, аз те познавам още откакто се помня и съм свикнал с любящия ти образ и невероятно силна енергия на човек, сблъскал се с много и преживял всичко, с което се е сблъскал. Дядо, за теб
просто какво да кажа, след всички часове на игри и забавления, учене, научаване, от класов кланс до френския език, от бонжур до селяви, вие сте една константа в моя живот. Честит златен юбилей! За повече от 40 години съм видял какво ли не, но такава връзка като вашата е нещо специално. От нея можем само да се учим и възхищаваме. Благодаря ви за топлия прием във вашето семейство, където винаги съм се чувствал един от вас. Благодаря ви за прекрасните гости, за иновативните решения, за милите и прекрасни думи, за забавните шеги, за безтоковите вечери под Петробакса, играйки на кончета, за времената преди интернет и след тях. Благодаря ви, честит ви! Бабо и дядо, обичам ви безкрайно много, искам да ви пожелая невероятен празник и каквото и да кажа ще бъде малко. Но вие за мен сте невероятни хора и ви обичам от дъното на сърцето си. Пожелавам ви прекрасен празник и всичко най-хубаво и се надявам да споделим още 50 години заедно всички като едно голямо и щастливо семейство. Целувки. Мамо и тате, искам да ви кажа толкова много неща, но сякаш не намирам дума. Благодаря ви за всичко, винаги съм се възхищавала на вас, на вашата доброта, прекрасните ви съвети и безкрайната ви подкрепа. Обичам ви, имам късмет, че съм ваше дете. И точно вие сте мои родители. Обичаме ви! Мило семейство! Най-обичани баба и дядо! Честити ви 50 години заедно! Днес вие празнувате, че сте устояли толкова време да вървите ръка за ръка и рамо до рамо в битката, наречена живот. С цената на много търпение и взаимно уважение, вие сте сътворили дом и семейство, което и до днес е цяло и задружно. Живеем в трудни времена, но да знаеш, че можеш да разчиташ във всеки момент на някого, това е безценно. А вие може да разчитате не само един на друг, но и на всички нас. Вашите деца и внуци, обичайте се, подкрепяйте се и бъдете до нас още много години. Честит юбилей! Бай-бай! Мили мамо и татко, Вълка и Бабочо, честити ви 50 години заедно! Това са години на доказана взаимна любов, уважение, доверие и упорит труд. Да отгледате и възпитате две деца, да съградите дом, който да дава топлота, утеха и радост толкова години. Дом, в който винаги си посрещнат с прегръдка, блага усмивка, вкусна храна и добра дума. Семейство, което винаги е до теб и в радостни моменти, но и в онези, в които ти е най-трудно. Благодарим за обичта ви, доверието, нервите и търпението, с които сте ни обграждали през всичките тези години. Благодарим за безрезервната ви обич и подкрепа. За това, че ни научихте да знаем как изглежда истинската любов и да я търсим и съхраняваме с цената на много сълзи, но и на щастливи прегръдки. Благодарим за личния ви пример, за хармоничната връзка. Не винаги перфектно, но и кое му такава. Благодарение на това ние израснахме като любящи дъщери, прекрасни жени, отговорни съпруги, съдайни майки. Благодарим! Пожелаваме ви да сте здрави! Да се подкрепяте, уважавате и обичате както до сега, така и за напред в дългите години, които са пред вас. Обичаме ви с цялата любов, на която сме способни. На здраве! Честит празник!